Здравейте, здравейте хора! Това е нов епизод на Clash Royale, където имам 983 купи и съм арена 3. И до арена 4 трябва да имам 1100. Така че трябват ми още малко, още 1000, там някъде. Нека започваме. Тъй, лево 4 срещу лево 4. Ще кое имам първо? Мисля да изкарам това. Вече няма да изкарвам само принца, както правих предишните пъти. Ще изкарвам мини пека, който удря много силно базата на другите. Виждате колко е силено сега, понеже не... Така, барбарите атакуват оттам, атакуват оттам, така че... Така, нека хвърлиме това. Мисля, че ще ме хвърли, ще ми удари, ще махне на табаза, да. Точно тъй. Извинете ме, съм малко болен. Тъй. Нека драконът да атакува от тази страна. Тъй. Прекрасно. Тъй. Давай мини пека. Тъй. Тъй, принц срещу принц. Знаех си. Този го изваждам там. Шет. Добре. Така. 160 секунди аз хвърлям дракона оттам. Тъй. Изваждаме принц. Тъй. Този ще ме бие, знам много. Да, ето го. Имам какво да се прави. Ето виждате, вече е актуализирана. Минус 14 купи. Нека видим сега. Така. Да не си мислиш, че съм толкова глупа, виждате. Все пак имам клон, направих си го с брат ми. Валкирия, давай. Тук направо ме изиграм тотално. Тъй. Тези ще ги убиме с 2-3 удара. Тук, да, знаех си, че ще стане.
Но сега драконът спокойно ще си отиде. Успяхме! Първи матч и първа победа. Не, извинете ме, втория матч победихме, първия не. Окей. 3 корони. 398 виждате купи. Ето вижте моят отбор. Купи тези малките. Бейби Драгонът, принцът. Виждате левел 1, левел 1, левел 2. Този балон, който когато отиде в тяхната база и умре, пуска една бомба. Левел 1. Валкирия левел 3. Джайант левел 3. Минипака левел 3. И Барбарин Хът левел 1. И виждате тук колко имам барбари. Това имам, като пуска скелетон. Каньон, но за да сложа, но... И това също, Бомб Тоуър. Ето виждате тук всичко. Днеска вижте. Днеска започвах да право. Ето. Чакайте къде беше. Плюс 30, минус 12, минус 11, минус 15. Вижте, тук просто. Нямаше какво да направя. Използвах трети отбор. И губих. Вижте. Колко загуби. Тук едно равенство и после почнахме победите. Тук още една загуба, победа. Загуба, победа, победа, загуба и победа. Тук и моят клан, казва се Бист. Той е мой на брат ми. Ето виждате тук. Си пишеме. Сега нека започваме тук матч. Така. Аз отклон така първоначално. Шит. Тук ме размаза. What? Има това за бързината. Дрога. Както го наричам аз. Виждате къде ми остави. Остави ми на нищо. Базата. Те сега докато са тук. Не, тук ма би. Някой да се прави хора, понякога ма бият, понякога спечелям. Например сега минус 14. Някой да направя. Още една. Тъй. Барбарин Хънт. Те ще толкова отляво, докато принцът. Тъй. Окей, това е добре. Мини бека левел 3 срещу уха. Така.
така един каньон, като ще го размажа. Тъй... Сега... Тя би трябвало да защитава дясната част, но... Вау! Окей, отново. What? Балона, който ще ги размаже. Дракона от тази страна. Нека тръгнем на бой. Ето тук няма по 100. Съжалявам, дойде ми някакъв месаж. Уа, човек. Човек. Окей. Дракон, хайде. Не! Барбарите. Валкира може да ги смачка. Като тук слагаме това къщата им, обаче това ме убива. Не мога да повярвам, човек. Хора, съжалявам, но това е всичко за този епизод. Ще се видим на следващия и до скоро.